Аз съм доктор Арсов, създател и медицински директор на Лилия Трихология. Моите специалности са дерматология, трихология и клинична лаборатория. Най-важното нещо, което човек трябва да осъзнае, е, че проблемите с косата и скалпа не са козметични проблеми. Това са медицински проблеми, които трябва да бъдат диагностицирани и лекувани от лекар. Болестите на косата и скалпа са като всички други болести. Те имат своята причина или етиология, имат своето протичане или патогенеза, имат и своето лечение. Къде е причината? Причината най-често е вътре в нас и може да бъде измерена. Тя е вродена, придобита или комбинация от двете и съществува в нашите гени, хормони, дефицити, емоции, стресови маркери, заболявания, начин на живот. Как се стига до успешното лечение? Основен принцип в нашата работа е първо диагноза и прогноза, а след това лечение. В 10-годишната ми практика като трихолог и благодарение на опита ми с пациентите, аз създадох методологията Hair Insight – косата отвътре. Hair Insight – това е един много различен поглед към косата. Отвътре с очите на медицината. Hair Insight означава High Definition диагностика, лабораторни кръвни изследвания по причината, биопсия, тя определя природата на проблема и изяснява прогнозата, и генетични изследвания за персонализиране на лечението на пациента. Как гарантираме качеството на прегледа и диагностиката, за да поставим правилната диагноза? Само ние в Лилия Трихология сме сертифицирани да работиме с PhotoFinder в областта на трихологията. PhotoFinder е медицинския стандарт в образната диагностика в цял свят. С помощта на изкуствен интелект и High Definition образ, лекарят-трихолог може да види най-малкия детайл, който може да насочи към диагнозата. Тази апаратура е много ценна в ежедневната ни практика, защото можем да покажем на пациента проблема и той да го разбере. Защо е необходима тясна специализация в диагностиката и лечението на болестите на косата и скалпа? В дерматологията съществуват над 3500 диагнози. Не е възможно един лекар да обхване в дълбочина цялата тази патология. Аз си обяснявам нашия успех именно с нашата тясна специализация в областта на трихологията. Трихологията – това е медицината за косата. Най-голямото ми удовлетворение като лекар-трихолог е тогава, когато косопадът е спрял, пациентът е спокоен и се радва на новоизрастващата си коса.